Ще се справя някакси. Така правят най-добрите. Те могат да се примирят с всичко. Освен коза да ми изяде чантата. Не, пусни ми я. Махни си козите с зъби от телефона ми. Мой си е... Набирам Съни. Динка съжалява. Искаш, може, Тони обратно? Не! Аз искам да кажа, че се справяш. Справяш се. О, това е синът на Глендовия. Не, това е телефонът. Тони? Съни? Това какво беше? Новият ми рингтон. Твоят мучи, а моят прави така. Телефонът ти звъни докато говориш. Разговор на и изчакване. Какво искаш? Обаждаш се да се извиниш ли? Не. Обадих се. Козо. Козо? Не казах козо. Казах фамозно, защото Глендовия е страхотна. Така ли? Твоят заместник от Глендовия е още по-страхотен. Най-добрият партньор на касата, когато съм имала. О, нима! Не само ти имаш нов партньор на касата. Сериозно ли? О, да. Моят е много безмилостен. И определено харесва вкуса ми към дрехите. Моят има мустак. Моят има брада. Ще затварям. Пеновете ме налетяха. Да, и аз затварям. С Маршал точно обсъждахме да пуснем касиерките на лед. Виж ти, подменили са ме. Виж, Маршал, съжалявам, че те зарязах, но ако Тони мисли, че ще ме замести, значи много... О, козо! Но не казала фамозно! Казах козо! Не! Маршал, ще затварям. Съни? О, Тони, какво правиш тук? Ти къде отиваш? Защо реши, че отивам някъде? Защо реши, че аз съм тук?